Царят, богатият и момата. 24-та лекция от 15-та година на младежки окултен клас, държана на 6 март 1936 година. Отче наш! Как ги намирате? По кой начин ги намирате мъчнотиите? Как ги намерихте? Смислене. Може ли всичко да намерите смислене? Да кажем, ти изгубиш един Наполеон. Смислене, може ли да го намериш? За да се разбере каква е идеята, може би ти си бил някъде, пък да си спомниш къде си го турил, да го намериш. По този начин може. Седиш ти, вариш боб. Какво искам да ви кажа, не знаете. Искаш да се усоли боба. Като мислиш, може ли да се усоли? Мислено му туряш сол, мислено му турям една лъжица сол на едно гърне, после като туря една чайна лъжица, не е усолено. Турям втора чайна лъжица, пак не е солен. Турям 3, 5, 10, не е солен. Казва, каква е тази сол, че не осолява? Казвам, хас сол. Има нещо, което не достига, тъй както мислят хората. Мисълта, която едновременно на физическото поле, умствения свят и духовния свят, не е непълна мисъл. Едновременно трябва да функционира в трите свята. Това е мисъл. Щом функционира само в едно поле, то е начало на мисъл. Но когато кажем «С мисълта всичко може», разбираме мисъл, която функционира едновременно в трите свята. Значи мислиш, чувстваш и правиш. Това е мисъл. Мислиш пък не действаш, това не е мисъл. Това е начало на мисъл. Има малко по-друго понятие за мисълта. Някой път можеш да мислиш, защо каквото мислиш не се постига. Някой път казваш, да си сваря боба, турил съм го на огъня. Но трябва да вземеш гърнето, да го туриш на огъня и след той да се свари. Но само като се свари този боб, трябва да го поканиш на гости. Ти, като идеш някъде, ще вземеш боба където отиваш. И двамата на гости отидете. Но основната мисъл едновременно трябва да функционира в трите свята. Тогава всичко се реализира. Божиите мисли се изпълняват, понеже Бог действа едновременно във всички светове. Неговата мисъл е реална, понеже действа едновременно навсякъде. Сега причината. Какво трябва да разбираме под думата причина? Създава мъчнотии. Причината не ги създава, но само дава повод. Има нещо по-дълбоко от причината. Казва, всяко нещо има своя причина. Това е една седма от истината. Причината е толкова силна, колкото ритмуса. Ритъмът е тъй силен, както причината. Причината подбужда, причината подтиква нещата и ритмусът определя нещата. Причината ги подбутва. Дадеш един малък подтик. Причина е той. Какви ще бъдат резултатите, не знаеш. Да кажем, драснеш една кибритена клечка, оставиш клечката така сама да изгори. Ти си в една плевня, драснеш и не знаеш последствията, туриш в сламата. Целият ден плевнята гори. Ако има слама, гори. Ако тази плевня е направена от желязо, е безопасна. Казват сега в музиката ритъм. Това е една седма. Но в музиката не всичко е ритъм. Някои вземат, като че ритъмът съдържа душата на нещата, като че съдържа всичко. Яйцето съдържа всичко в себе, но не тъй, както е поставено в кошницата. Там какво може да излезе от него? Едно яйце може да хвърка, едно яйце може да рови, едно яйце може да пръсне главата, едно яйце може да пее, едно яйце може да спи. Казвам, как тъй? 100 положения може да има яйцето сега. Сега не искам да остане в ума ви, че причината не е нищо. Но разбирането ви за причината не е пълно. Да кажем, ако ти можеш да вземеш само тона до, а не можеш да вземеш друг, тогава в какво седи причината? Значи пееш само до. Ре не можеш да вземеш, ми не можеш да вземеш, фа не можеш да вземеш, сол не можеш да вземеш, ла не можеш да вземеш, си не можеш да вземеш, горно до не можеш да вземеш, после нагоре пак не можеш. Да допуснем, че гласът ти е много хубав, в 3 до 4 октави нагоре.
Сега рядко може да вземете 4 октави. 4 октави да вземат историята, помним, малко певци. До сега малко, 4 души певци, които вземали 4 октави на земята. Така да може да пее на 4 октави, така да взема, като че си играе. Ако един от вас си позволи на 4 октави, как мислите, колко време ви трябва някой път? Зависи. Вашият ларингс трябва да бъде направен от много хубав материал. Някой път можеш да имаш материал, но с този материал не може така да пееш. Вие разбирате, в причината има нещо разумно, което създава нещата. Но това не е причина. Та причината, кое е причина? Кое е онова, което е подбудило причината да е причина? Вие предполагате, че причината е причина на себе си. Как е причина сама на себе си причина? Допуснете, че аз свиря. Коя е причината у мене? Допуснете, че вие пеете. Коя е причината за вашето пеене? Кой ви заставя да пеете? Допуснете, че имате едната струна, опъната от двете страни. Тя седи в покой. Тя вече издава един тон. Но какво ме е заставило у мене да бутам тази причина? Защо я бутам? Допуснете, че дойде вятър, духне вятър, и тя запее пак и без да я бутам. Вятърът я бута. Ако идете в Индия, често ще видите, че има бамбукова тръстика, която свири. Имат такива от 1001 нощ приказни неща. Вечерно време ще чуете. Има един род мухи, които правят дупки в тия бамбукови тояшки. И от вятъра пеят. Тия мухи ни най-малко не искат да създадат музика. Те само като го направят, дойде вятърът и издава всевъзможни тонове. Това се дължи на тия мухи, които правят дупки по тръстиката. И правят цялата гора да пее, когато пее вятърът. Престане вятърът, няма музика. Сега има две обяснения. Някой ще каже, че провидението пратило тези мухи. Възможно е. Някой ще каже, че особен инстинкт имат тия мухи и той ги кара. Възможно е. Други ще кажат, че бамбуковите тояшки привлекли тия мухи. Възможно е. Ола белир. Но все таки факт е, дупките са направени, слушаме музика. Да допуснем, че аз научно ви докажа, кои са причините, че тази гора пее. Какво ще придобиете вие? Ето какво ще придобиете вие. Ще ви кажа онази басня. Котката и лисицата намерили сирене, че не могли да си го разделят. Потърсили някой справедлив човек да им раздели сиренето. Лисицата е хитра, котката дращи. Лисицата като умна вижда, че ако се скарат, нейният нож ще пострада. Затова казва, да намерим някой да ни раздели сиренето. Най-после срещат лъва, царя на животните, казва. Царю, намерихме сирене и с този приятел ние сме справедливи хора, искаме праведно. Царят казва, точно аз зная да меря. Турил си той везните, пречупил на две парчета, турил ги. Натегне на едната страна, той откъсне и вземе. Натегне от другата страна, пак вземе. Най-после останало едно малко парче. Лисицата казва, съгласна съм и с това. Не, не, аз обаче до края да го изтегля. Следователно, това абсолютното какво ще бъде? Нали везните трябва да дойдат на едно ниво? Той казва, не е еднакво нивото. След като изяде сиренето, нивото ще бъде равно. Въображаемо сирене ще остане. Казва, вземете вашия дял. Сега точно така. Често в сегашния физически свят сиренето го няма там. Казва, аз вече познах работата каква е. Лисицата познала, че сиренето е изядено. И го изяли с оглед да направят нещо. Сега казва, трябва да знаете, аз разделих сиренето. Ха, лисицата, ха, аз, все едно. Нали така се казва, че нашето добро е добро и за другите хора. То е се делеш на сирене. Аз изям сиренето и казвам, все едно аз или вие. Втори път и вие ще изядете сиренето и вие ще кажете, ха аз, ха вие, все едно. Аз сега намирам разликата. Има разлика. Когато аз изям сиренето, аз знае повече. Когато вие изядете сиренето, вие знаете повече.
Тогава, като притеглят другите, същото ще дойде. Ти искаш правда. Аз изям сиренето и все едно е аз дали ще изям сиренето или вие. Сега кой ще страда? От кого ще търсиш? Потърсиш го от мене? Дигне се нагоре. Тогава аз ставам причината, ще откъсна от другата страна. Е, хубаво! Изчезне ми двамата, остане той същество, което претегля право. Той, което изяли и двамата, тежи повече. Тури го навезни. Този процес де ще спре? Една нова мисъл. Как ще се спре процесът? По кой път вие искате правото? И тогава в света казваме тъй. Право в света няма. Какво трябва да разбираме? Докато вие търсите правото с вашите везни, никога няма да го намерите. Не, че няма право, но правото по този начин никога не се намира. То е само едно отношение. Допуснете, че някой човек ви казва: «Еди кой си човек е добър». Какво ме интересува, че той е добър или че е лош? Кое е добро в добрия и кое е лошо в злия? Допуснете сега ред разсъждения. Сега считат, че лъвът несправедливо е постъпил, че изял сиренето на тия двамата. Така е в баснята. Несправедлив бил лъвът. Ами ако лисицата и котката бяха изяли сиренето, справедливо ли е? Защото както може да се направи едно възражение, че сиренето не го намерил лъвът, но лисицата и котката са намерили сиренето, то сиренето не е на лъва, така и лъвът може да се яви да направи същото възражение, че и котката и лисицата, които изяли сиренето, не е право. Той са относителни неща. Аз разбирам абсолютното право какво е. Право е за тебе това, което никой не може да го изяде, освен ти. Да направя мисълта си ясна. Казвате, как тъй? Едно изяснение ще направя. Представете си, че на 0 градуса е естественото положение на яденето. Вие обичате да ядете. Представете си, че едни са свикнали да ядат храната на 0 градуса, други на 1 градус, трети на 10, на 20. А ако ти си свикнал да ядеш една храна на 200 градуса, тази храна кой ще ти я вземе? Тази храна на 200 градуса топлина остава. Кой ще ти яде храната? Едно същество като дойде, то търси онзи градус, който е подходящ за него. Следователно, твоята храна, която другите изядат, тя не е за тебе. Или пък друго яче казано, да разберете. Той е по аналогичен начин да може да влезете в една местност, дето има изобилно ябълки, круши, такова изобилие, че всякога можеш да намериш храна, каквото искаш, никой не може да я вземе. Твоята храна в дадения случай и никой не може да ти я вземе. Ами че при изобилието ти не можеш да бъдеш лишен от храна. Когато казваме, че правото на никой не може да го отнеме, разбира, не трябва. Идеш при един извор. Никой не може да вземе твоята вода. Може ли да я вземе? Не може. Ако идеш там, дето има едно шише с вода, тази вода всеки може да я вземе. Той, което всеки може да го вземе, истината не е там. Относително е там. Реалното не е там. Или недоимък има в нещата. Следователно, вие сте недоволни от живота. Какво подразбирате? Не сте в изобилието на живота. Вие сте в най-дребното. Всякога, когато останете в най-дребното, вие сте недоволен от живота. Дребното не означава идея. Какво друго трябва да употребим? При най-оскъдния живот, като си недоволен от живота, няма никакво изобилие. Сега вие изучавате окултната наука. Някой път се чудите защо нещата са непостижими. Много работи казвате, мислим, ама нищо не става. С мислене работите не стават. Да кажем, ти мислиш да станеш музикант. С мислене музикант става ли? Ще започнеш да пееш, ще мислиш, ще чувстваш, ще пееш. В четенето е същото. Може да мислиш за наука, но същевременно тази наука ти чувстваш. Трябва да учиш. Учението е пеене.
Да пееш или да учиш, то е все същото. Едновременно една наука трябва да мислиш заради нея, да я чувстваш и да я изучаваш. На физическото поле основно трябва да изучаваш, да правиш проверки. Ако не правиш проверки и мислиш, че нищо няма, ти не си на прав път. Или аз обяснявам така. Представете си, че аз имам едно яйце и почвам да мисля. Най-първо турям яйцето под квачката. Това яйце се излюпва. След той това яйце, като се излюпи, тръгва. Второто положение може да хвърля храна на пилето. То може да яде. След като дам на пилето, вече мисля. Щом мисля за пилето, може да го нахраня. Давам храна на пилето. Тази храна, която давам на пилето, аз мисля и пилето яде. Тогава има едно отношение между пилето и мене. Че онова, което аз мисля, което аз давам, пилето го извършва. Пилето извършва една работа. Тогава вашата мисъл трябва друг да я извърши. Вие искате да пеете и кой ще извърши вашата работа? Вие няма да я извършите, друг ще я извърши. Вие не сте извършили. Вие мислите вашия ларингс, той ще извърши вашата работа. Той е измътеното пиле. Идете при него, проектирайте вашата мисъл. Той ще я проектира навън. Като не разбират, казват: аз пея за това, за онова. Хубаво. Съгласен съм, ако то е право. Някой път пееш, не върви. Не можеш, не си ти, който пееш. Онзи, който пее, казва: аз не пея. Какво ще платиш? Дойде някой, не пее човекът. Той ще каже: певецът трябва да има разположение, трябва да има вдъхновение. Съгласен съм. Аз мога да накарам този певец да пее. По кой начин може да се накара един певец да пее? Ако си цар, казваш: или ще пееш, или ще те обеся. Не се шегува. Или ще пееш, или ще те обеся. Питам: какво ще направи този певец? Понеже певецът обича живота повече от пеенето, той ще пожертва пеенето, за да спаси живота си, и ще пее. Казва: този цар е много жесток. Разказва си той историята. Царят, след като го пусне, казва: без малко щяха да ме обесят, понеже не съм пял. Другият казва: тези хора не разбират от музика. Какво нещо е култура? Я попей на мене. Аз казвам: не искам да те беся. Царят искаше да те беси. Аз ти давам 1000 английски лири. Попей. Запее той, вземе парите, тури ги в джоба, бръкне, пак пее хубаво. Първата причина беше въжето. То те накара да пееш. Да не те окачат на него. Вторият пееш, понеже ти турили нещо в кесията. Пак пееш. Кажете ми сега третата причина, третия метод, по който певецът може да пее. Този певец върви по пътя, среща една красива мома, иска да й обърне внимание. Представете си, че той е млад момък. Той веднага почне да пее и без пари пее. Той пее, момата слуша. За кого пее той? Той пее за момата, да й привлече вниманието. Питам: защо царят искаше да обеси певеца? Коя е причината? Защо този богаташ даде 1000 английски и защо самият певец пее на красивата мума? Кажете ми сега причината. Царят казва: аз съм човек. Каквото кажа, не искам никой да ми противоречи на моята дума. Ако ти си певец и направиш най-малкото противоречие, ще те обесят. Онзи богатия казва: аз съм човек, който като дам някому 1000 лири, искам моята дума да стане. Певецът най-после казва: царят ми заповядва, богатият ми заповядва, хората на мене ще ми заповядват. Като видя красивата мума, казва: чакай аз да й заповядвам. Тя да ме слуша. Царят и богатият са в певеца. Певеца и царят и богаташът искат сега него да слушат. Кой е най-силният човек от царя, богатия и певеца? Красивата мома? Кой е най-силният човек? Това са философски разсъждения. Тия мъчноти, които вие срещате в живота, са същите, само че не знаете да ги обясните.
противоречията в живота са от този характер. То е мъчнотията на царя, мъчнотията на богатия, мъчнотията на певеца, мъчнотията на младата мома. Тя отива на работа, спре се и най-после като свърши казва: «Песента е хубава, аз закъснях за работа». Отде се намери този? Тя, като си иде вкъщи, майка я пита, не е я срам да каже. Ето какво ще излезе. От той ще излезе нещо лошо. Тя трябваше да се върне на време. Тя пък слушала певеца. Майката пита, къде беше? Не е я срам да каже, че слушала певеца. Ще посмотолеви, казва. Бях някъде, слушах нещо, слушах няколко, слушах един певец. Слушах един певец, много хубаво пее. Защо го слуша? В нея се заражда желание да спечели. Царят искаше да обеси певеца, ако не пее. Богатият искаше да му даде пари, за да пее. Момата искаше да хване този певец, да го окошари някъде. Ето аз какво разбирам. Този певец е като едно канарче, което пее някъде в тропическите места. Дойде една мома, хване го, тури го в кафез, занесе го в Европа. Всяка сутрин туря зрънца в кафеза. Момата не е виновна. Царят го няма, богатият го няма. Това са наши разсъждения. Вие чели ли сте някъде някой цар да обеси някой певец? То са ред разсъждения сега. Този цар иска да обеси певеца само при изключителни условия, ако той не изпълни царската дума. Само тогава царят ще го обеси. Ако не пее на богатия, той няма да даде пари. Най-после на този певец му трябват пари. Той казва, стоката ми трябва да се продаде. Когато пее на момата, и той мисли, той не е от глуповите певци, той иска да привлече вниманието на тази мома. Представете си, че вие сте певец. Представете си, че всеки от вас има опитността на певеца, че вас царят ви заплашвал да ви обеси, богатият ви подкупил, младата мома е привлякла вашето внимание. Казвате, опак свят е този. Ама вие не сте ли опак? Какво си изгубил, ако пееш на царя, ако пееш на богатия или ако пееш на младата мома? Ти нищо няма да изгубиш, ако пееш на царя, на богатия и на младата мома. Това е едно разсъждение. Вие ще кажете, на младата мома всеки пее. Но този певец чувстваше, че тази мома, като върви живота ти, е обезмислен, мрачен. Той иска да й привлече вниманието, да й помогне. Като слуша певеца, всичката тъга си отива и се връща весела при майка си, като не разбира какво ще каже. Но песента на певеца излекува един болен. В този случай, хубавата страна е, че той помогна на момата. Де е виноват певеца, че е спрял на пътя? Тя изгубила част от времето си, пък спечелила едно разположение, което не можеше да го има, ако певецът не беше пял. Аз ви превеждам този пример, правя една аналогия. Човешката мисъл, според мене, това отличава певеца. Който не е спрял при него, той не е спрял при човешката мисъл. Ако си се спрял да слушаш певеца, аз разбирам реализираната мисъл. А пък пеенето е сгъстена светлина. Светлината е израз на мисълта. Само при светлината може да се яви мисълта. Красивият певец е човешката мисъл. Или може да го наречем, когато вашето внимание трябва да се привлече. Може да се привлече по пътя на царя. Може да се привлече по пътя на богатия. Може да се привлече по пътя на красивата мома и така нататък. Това са методи или начини. Вие, ако сте един певец, кому ще пеете? Човек на себе си може ли да пее? Не може човек да пее на себе си. Певецът най-първо пее на въздуха. Той казва, или ще пееш, или ще те обеся. Ако не пееш, той ще те хване за гърлото. Той е царя. Има ли право въздухът да заповядва на певеца да пее? За да пее певецът, въздух трябва. За другото, вие какъв превод ще направите? Казвам, въздухът е царя. Ако не пееш, казва, ще те обеся, нищо повече. Превеждам сега. Непременно като вземеш този въздух, ти трябва да пееш. Пак ще го дадеш.
Какво има, ако аз изкарам музикално въздуха от гърлото? Няма никакво противоречие. Второто положение, на какво може да го сравните? Наял си се, ще пееш. На тази храна трябва да пееш. Сега да напуснем този ред на разсъждение. Вие в себе си да разсъждавате така. Сега да ви приведа друг пример. Представете си, че вие сте един беден студент, аз съм банкерин. Отнемай къде вие сте заставени да дойдете при мене. Искате да свършите университет. Трябват ви пари. Аз като човек ви давам пари, но ви казвам, трябва да ги върнете на време. Каква гаранция ще ми дадете? Вие дадете едно доказателство, второ, трето. Вие ще се намерите в положение на ония, които искат да докажат на един богат американец, че земята е валчеста. Той обявил, че дава 5000 долара на онзи, който му докаже, че земята е валчеста. До сега са се явили мнозина, но не могат да му докажат, да го убедят. Той мисли, че земята е плоска. Той е богат милионер. 5000 долара дава на онези, които могат да му докажат, че земята е валчеста. Ефикасно доказателство да се задоволи. Казва, празна работа е това, не доказателство. То е предположение, не е валчеста. Ние не я виждаме валчеста. Сега вие ще кажете, има доказателства, но тия доказателства не хващат. Този американец, той иска много материално доказателство, да види, че земята е като глобус, че е валчеста. Да кажем сега причина. Какво нещо е причина? При значи при формата. При Ивана, при Драгана. При чин. Значи, може да седиш, дето седят учениците, дето седят двама души. Може да е капитански чин, може да е фрейторски чин, може да е старши, може да е фелдфебелски чин, може да е подпоручик, може да е поручик, може да е капитан, подполковник, полковник, може да е генерал-лейтенант. Причина. Чуди са хората, когато казват, коя е причината на нещата. Ето коя е причината. Учителят седи причина. Какво е той, което може да те застави? Ти казваш причината. Но думата причина ние туряме. Няма същия смисъл. Добро. Де е доброто? Има ли някакво добро? Доброто е написано. Но има ли някакво добро? Ако е добро, то тия букви станаха ли по-добри? Сега другата дума. Лош. Тия букви станаха ли лоши? Какво значи думата лош? Причина. Ти казваш, седнал учителят при мене. Какво подразбира причина? Той, което създало всички неща. Хубаво, ако има един извор, който създал едно езеро, като текло, този извор мисли ли за създаването на езерото? Казвам, коя е причината за този извор? Но изворът мислеше ли за езерото, като го създаде? В най-простия, под думата причина, то е малък повод да направиш нещо. Всеки предмет отвън, който може да те привлече да направиш някаква микроскопическа работа, той, което може да те застави, мисълта ти да функционира, той, което може да застави чувствата ти да функционират, той, което може да те застави постъпките ти да функционират, той малкото подбуждение, ние го наричаме причина. Нещо отвън. Но вие ни най-малко не туряте, че в тази причина има нещо разумно. Вие мислите, че онзи професор, който ви говори, той е причина за вашето знание. Причината за моето знание е професорът. Ако аз не бях и той нямаше да бъде, аз съм причина той да говори. Следователно, аз го заставих да говори. Той е причина аз да стана по-учен. Пък аз съм причината той да се изяви, че е умен. Как ще обясните противоречието? Ти си причина и той е причина. Има две страни на причината. Ако вие като професор сте причина, за да създадете един ученик, ученикът е причина, за да създадете един професор. Защото професорите, учениците са ги създали, а пък децата, професорите създадоха. Тогава децата създадаха професорите, но професорите създадоха децата. Ако нямаше деца, кому щяха да говорят професорите? Професор на професор може ли да говори? Или да ви туря друг контраст.
Пълно на пълно може ли да говори? Пълно на празно може да говори и празно на пълно може да говори. За вас тия разсъждения не са важни. От вашето гледище ето как седи работата. Повикал съм вас на угощение. Заклал съм едно пиле, опечено. Седя и ви оказвам от каква порода е пилето. Че то е от особена порода, научно ви обяснявам. Вие ме слушате и казвате. Доста тия знания, че било такава и такава порода, не ни интересува. Ако ви обяснявам причината от каква порода е пилето, какво ще ви ползва вас? Казвате. Хубаво, отлично пиле, вкусно. Защо пилето е вкусно, кажете ми. На първо място ти си бил много гладен. Ако бяхте човек, който нямахте никакъв глад, то пилето нямаше да е така вкусно. Вкусно е пилето, защото сте гладен. Имали сте една вътрешна нужда. Той пиле е задоволило една вътрешна нужда. Той подразбира, че пилето е вкусно. Или вкусно е пилето, понеже животът на пилето е влязъл във вашия живот. Животът на пилето допринася нещо на вашия живот. Казвате, животът на това пиле е хубав. Пилето е певеца, на когото сте казали. Или ще пееш, или ще те обеся. Понеже пилето не е пяло, вие сте го обесили. Като сте го обесили, искате да знаете защо не пее. Сега казвате, пилето не пее, но е много вкусно. Този певец, който не пее, е много вкусен за ядене. Сега мислите ли, че един лош човек може да пее? Не може. За да пее, човек трябва да бъде добър. Пеенето вече спада към света на доброто. Там, дето има музика, там царува доброто. Там, дето няма музика, доброто не царува. Зато и ще забележите, щом човек се демагнетизирва, той губи своето разположение да пее. Щом излезе от това състояние, той е готов да пее. Онзи, който пее, показва, че неговите материални условия малко се подобрили. Щом човекът е болен, не може да пее. Щом се подобри неговото нормално състояние, той е готов вече вътрешно да мисли и да чувства. Преди това той може да мисли, но неговата мисъл не е музикална. Нито чувствата му са музикални, нито постъпките му са музикални. Това е анормално състояние на доброто в света. Я да видя какво сте писали върху причината на мъчнотиите. Да видим каква е вашата философия. Да видим какво сте философствали. Един брат прочете темата. Значи, щом напишете лошо и тия букви след той ги изгаряте. Не остава лошото да живее, но го изгаряте, за да се изчисти грехът. А доброто, понеже е добро, вие ще го турите като надпис някъде. Та всяка добра мисъл оставяме да живее, да съществува. Пък лошите мисли ние постоянно ги горим в печката. Каквото лошо турите в печката, то гори. Къде седи лошавината? Къде седи лошото на лошия човек? Че той най-първо, като извади ножа, показва острието на ножа. Лъто. После ото показва валчеста топка. Той като покаже топката, с нея по главата. А шъто, като хване лошия човек, ще те набие върху колищата. Ъто, той ще ти тури голяма тежест отгоре. Ще пъшкаш, ще ти тури тука да те държи. Това е лошия. Той показва какво ще направи лошия човек. Сега изтълкувайте доброто, за да видим. Хората често казват, Бог ще уреди работите, или аз ще уредя работите, или работите сами ще се уредят. Работите сами може ли да се уредят? Господ може ли? Може. Един човек се моли на Господа, Господ му нарежда работите. Друг се моли, Господ не му ги нарежда. Един се моли, оздравява. Друг се моли, умира. Къде е причината? Не искайте от Бога това, което не ви трябва. Щом искаш това, което не трябва, ще дойде нещастието в живота. Непременно. Изключение няма. Да допуснем, имате една паяжина. За изяснение го турям. Едва може да издържи една тежест от 1 кг. Да допуснем, че може, тя не може да издържи.
Ако вие на тази паяжина турите още 4-5 кг, какво ще стане? Тя ще се скъса, нали? Следователно, в даден случай може да искате от Бога само това, за което вашият организъм, вашата мисъл, вашите чувства са в състояние да издържат. Следователно, причината е смътна. Причината е там, че човек желае по-голям от товар, отколкото му трябва. Или казано на съвременен език, в който ден туриш по-голяма тежест, ще умреш, ще се скъса. И тъй става. За да умре човек, какво му трябва? А на човекът какво му трябва? Един плод изял и този плод скъсва конеца. Здравият конец се скъсал. Сега имаме конец, който се връзва. Като дойдеш до възела, и тогава възелът спира всичките правилни процеси. Дойде до възела и не може да има едно правилно обращение. Или казано друго яче, всяка една мисъл, която не разрешава, една мъчнотия, то не е правилно. Всяка една постъпка, която не разрешава една мъчнотия, тя не е правилна. Правилната мисъл разрешава мъчнотиите микроскопически. Всяка мисъл, която разрешава мъчнотиите, тя е права мисъл. Всяко чувство, което разрешава във вас една мъчнотия, то е право чувство. Тъй трябва да разбирате. Щом имаш мисли, които не могат да разрешат мъчнотиите, те не са прави мисли. Тори една мисъл, втора, трета, докато дойдеш до онази мисъл, която може да разреши мъчнотията. Тя е правата мисъл. Правата мисъл разрешава мъчнотиите. Допуснете сега, че имате едно състояние. Какво състояние да турим сега? Едно състояние на обикновено недоволство. Кое е най-обикновеното недоволство? Света един огрубява по единствената причина. Той бил философ. Тури десния показалец между пръстите на лявата ръка и после посяга с дясната ръка да хване десния показалец. Обърква се той, по някой начин не може, непостижимо е. Отива при един лекар да го лекува втори. Най-после отива при един лекар, който разбрал причината, искал да го убеди, че може да си хване пръста. Стига да ми покажеш. Може, аз ще ти покажа, има един начин. Каквото искаш, ще ти дам. Той поставил пръста си между пръстите на лявата ръка и когато извади от дясната ръка да хване показалеца на същата ръка, лекарят поставил своя показалец и той хванал пръста. Казва, хванах го. И веднага се оправил човекът. Наместила му се дъската. Той има задоволство в себе си, че хванал пръста. Красотата е там. Красотата на живота седи в това, че не можеш да хванеш пръста си. Свободата седи в това, че не можеш да хванеш пръста. Ти си свободен, щом не можеш да го хванеш. Щом го хванеш, ти си ограничен. Той разсъждавал, може ли да си хване пръста. Та често в живота вие разрешавате този въпрос. Казвате, то е невъзможно. Благодарете, че е невъзможно. В невъзможността да хванеш пръста седи свободата на ръката. Вие създавате едно изкуствено положение. Турете пръста под лявата ръка. Мислите, че можете да хванете пръста. Учителят свива дясната ръка. Аз вече съм го хванал. То е специфично хващане. Той е готов да ми служи. Аз съм забравил тази възможност. Отделил съм пръста като отделно същество. Мисълта не е правилна. Често нещата, които не стават, вие ги отделяте от цялото. Той, което е отделено от цялото, не може да стане. Всички неща, които са отделени от цялото, не могат да станат. Или друго яче казано, всички неща, които не са според волята Божия, не могат да станат. Волята Божия е цялото. Отделяш нещата от цялото. Ти можеш да хванеш пръста, ако изтеглиш пръста, да остане в дясната ръка. Сега, кажете ми вие, според вас, кои неща са непостижими? Кои неща вие не сте постигнали? Когато един човек ми каже, че има непостигнати желания, аз виждам, че той има една философия неразбрана. Представете си, че вие сте при едно дърво, окичено с плодове. Вие жалите, че не можете да оберете това дърво, да турите в чувал. Те не ви трябват, нека седят на дървото. В
Във вас желанието да ги оберете, да ги турите в един чувал, да ги занесете в къщи. Мястото е далече, нямате превозни средства. Казвате, невъзможно е. Казвам, ще си изгубите времето. Тогава вземете да пеете на царя, вземете да пеете на богатия, да пеете на момата. Хубаво, то е един образ. То е една хубава мисъл, едно хубаво разбиране. Ние трябва да създадем един нов свят с добри мисли, един свят с други чувствания, с други постъпки. В този свят, като влезем, всичко е възможно. Сега ние придобиваме нещата с много големи мъчнотии. След като ги добием, не може да ги използваме. Българите имат един пример. То е горе-долу така. Отива един беден при един богат чифиликчия, че му се оплаква. Аз го предавам по-своему. Оплаква се, че той е много беден в живота. Този помещик казва на бедния: колкото място обиколиш, ще ти го дам за твое. Най-първо в ума му имало малко място. После се зародил в ума му да направи един кръг много голям. Но условията били такива. От изгрев до залез изгубва всичкото. Той взел такъв голям кръг да обикаля, че се пресилил да стигне на време, паднал и умрял. Всичката лакомия е да имате повече. Ако ще умреш, защо ти е? По-малко вземи, колкото можеш да обиколиш. То е достатъчно. Или когато ще обработваш оние ваши мисли, които ще обработвате, оние ваши чувства, които ще обработвате, оние ваши постъпки, които турите в действие, те са полезни. Мисли, които не можете да приложите, чувствания, които не можете да приложите, те са едно бреме. И те са полезни, но те са полезни по обратен път. Колко неща трябват сега? Колко качества има причината? Причина и последствие, нали? Всяко последствие има причина и всяка причина има последствие. За пример, едно огледало дали е последствие на моята мисъл. Направя едно огледало, но аз, като се погледна, виждам себе си. Огледалото е причина. Мен ми е приятно за последствията. Виждам себе си в последствията. То е причина и последствието става причина. Като се гледам в огледалото, мене ми става приятно, че в това последствие виждам себе си. Заключението какво е? Ако направиш едно огледало, в което не можеш да се огледаш, работата не е добре свършена. Ако можеш добре да се оглеждаш, работата е добре свършена. Всяка една мисъл, от която ти можеш да бъдеш доволен, има отражение. Всяко последствие има причина, че има правилно отражение. Сам да се отражаваш в огледалото, виждаш себе си. Приятно ти е, че имаш едно огледало. Ако в огледалото не можеш да видиш себе си, то не е направено както трябва. Ако направиш едно добро и не можеш да видиш себе си в доброто, доброто не е направено. Ако видиш себе си в доброто, доброто е добре направено. То са сега ред разсъждение, за да ви избавя от ред противоречие. Като живеете, като умирате, да бъдете доволни. Казваш, живях и какво ли научих? Учил съм толкова, но какво съм научил? Правих добро, правих, но нищо не направих. Да бъдеш доволен от учението, да бъдеш доволен от доброто, да бъдеш доволен, че умираш. Лошо ли е човек да е умрял? Турете сега умира. Умира значи влиза в света. Съвсем са го изопачили. Казва, умира този човек. Нека умира. Стига да идете в мира, в света. Стига да идете в училище. Нека умира. Лошо е, когато не сте отишли в училище. Щом идете в училище, добре е. Та да умира не е лоша дума. Разглеждате лошите страни на живота. Неразбрано има в нас. Онези хубавите неща в природата, ние ги тълкуваме криво. И следствие на това си създаваме наследството. Казваме, лош е животът. Не, че е лош животът. Животът има нещо неразбрано. Колко работи разбрахте сега, които можете да приложите? Магнитът винаги привлича малките частици, не големите. Ако имате едно желязо от 10 кг,
не може да го привлече. Щом са по-малки, можеш да се справиш. Мъчнотиите, понеже ги привличаш, ще се справиш с тях. Това са войници. Ще ги туриш на служба. То са кандидати за служба. Ще ги назначиш. Кои учители? Кого чиновник? Слуги някъде. До вечерта ще ги назначиш и те ще ти благодарят. Сега нека остане нещо неразбрано. Царят ли ви привлича? Богатият ли ви привлича? Момата ли ви привлича? Какво трябва да правите? Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. 24-та лекция на младежкия клас, държана на 6 март 1936 г. Изгрев, София.